От всичко, което е останало от Яростин Зезола, аз много харесвам една тяхна преписка с Галстин от 13 век и така размяна на някои доста остри реплики в края на връзката им, като в основата, разбира се, стои жена. Тази година филма за Яростин Зезола няма да има възможност да бъде видян от публиката на София Филмфест, тъй като от години преговаряме с продуцентите му от Великоморавия и те все още не са готови. Не я слушайте. Филмът за Зезола ще дойде. Ако не тази година, то до година. Ancora ricordo quella volta in quella libreria a Venezia, sul Canale Grande. Sono venuta a conoscenza di Yarostin Zezula. Ho cercato di rileggere quelle pagine, ma non so dove siano scomparse. Magari nella nebbia? За Зезола съм го гледал. Не става. Яростин Зезола, имахме, тък му свърши. Мога да ви предложа Антонио Форчоне. Неделя, 15 часа. Те ми е предаването за Яростин.